Здравейте, аз съм Русин и това ще е епизод 2. Най-хубавото е, че спуснах бараката за 9 лева. Това е най-хубавото. И това, защото бях се опрял след това, но оставаше най-малко и скоро да е 5 часа. Не ме пука. Искам да се направя оградите. На мен това ми става втори левел. И направих това. И цяло са 4 лева. Точно. Това е добре. Тук котката ми значи. Това е една. Отиде в банята. Хаха. Мале. И сега повечето неща не мога да ги взимам, само че е 40. По-скоро тя 5. Ама този път вече ми показва, че имам дракона. Аз съм бараката до 4. Първи, втори, трети, 4 ето. В 4 лева съм всичките. Само това ми е 8 лева. Дори не остана много. Тук съм събрал. Този атакувах без такова. Без нещо. Просто колкото ето 340 хиляди. Взех много. Ето. Тук. Аз всичко взимам. Тук не знам защо. Да съм го взял. Аз си не виждам. Тук не съм го взял. Ето не погледам. Ето, 259 хиляди взял. Малко се мръснат. Ето само тук е това гадното. 2 седмици. Чакай малко. Не може ли? Да, вече пак може. И второто е на-яко. 44 лева. И си правя дракона. И тук нещо ми се появи, който знае какво е, да ми го кажа. Ето, направих някакви 3 неща и трябва да ми даде 30 диаманта и 300, не знам как се наричат, но пак е добре. Ролит Хлин Костен Фиш. What the fuck? Къде тук мога да си ги трейбвам. Това е много добре. Мать? Та котка нещо. Като чувате. Ако може да някак си да снимам с предна камера. Сега ще направя няколко снимки на банята ми. И ще ги дам накрая. Така. Направя 2. Тапак от и всичко събрата. Ето 79 место. Станах 81 пак. Чакайте малко. Извинете ме. Всичко направи пилав. Ако знаете, след 2 дни е нова година. И сега стане 12, че е много добре. И след това приключвам клипа. Не беше много дълго като другите 5-6 минути. Да знаете, че ще снимам не само на Clash of Clans, понякога вече ще почна да снимам на, например, Surf Boy Surf
Майнкрафт. Майнкрафт ще я снимам от това. От компютър. Гота вече нещо яко ме прецакаха и вече яко саднах. Беше 70 000 и един тапанар. Един много пае, да го обиждам. Яко ме прецака и ми направи места на нула. Такъв гаднар може да ме видя. Другите игри. Аз сега заради това Гота я изтрих. Заради капането нещо. Тук нещо малко ще направя 2000. Охо, браво. Лейла. Та мърса, бе. Браво, пич. Ако искате ми това, да ми видите. Ето го, черта 99 ила. За телефонния номер, номера ми за телефона мога да го дам. Трябва ли да го кажа? Ай, сега ще кажа. 089 947 30 23. И дано да ви хареса този клип. И бай-бай.